Созопол отчита най-силния си туристически сезон за последните 15 години, обяви кметът на морската община Панайот Рейси, който получи номинацията за най-добра европейска дестинация през 2017 година на организацията European Best Destinations. За нас определението ни като дестинация за 2017 е наистина уникално нещо, защото мисля, че всички българи, които поне обичат и уважават Созопол, ще пуснат по един СМС в негова подкрепа. И се надяваме следващото лято отново с министърката заедно да приеме и голямата награда. Рейзи припомни, че градът очаква най-големия си фестивал Аполония, който тази година започва на 1 септември, когато в града се очакват хиляди нови туристи. Страната ни отчита един от най-силните туристически сезони по българското Черноморие за последните 20 години, обяви от своя страна министърът на туризма Николина Ангелкова, която лично връчи номинацията на кмета Рейзи. По думите й, към момента в страната ни почиват над 3 милиона туристи, което представлява ръст с около 15% спрямо миналата година. Министърът на туризма загатна за по-дълъг туристически сезон край морето, но посъветва хотелиерите да инвестират в своите бази. Ние вече можем да говорим за удължаване на сезона, защото по данни, които имаме на големите хотелиери и изобщо на туроператорите, целият септември месец също е ангажиран, особено в висококатегорийните хотели. И тук е много важно всички хотелиери, изобщо туристическия бранш като цяло да могат да инвестират в реновиране на материалната база, където това е необходимо, за да може целият този ръст да бъде устойчив и да се запази за следващата година. Министърът на туризма обяви, че до момента страната ни е отчела приходи в размер на 680 милиона евро само от нощувки през първите 6 месеца на годината.